Какво ти щупи тата? Какво ти е щупил тата? Ръката, защото не си ги слушала нещо. Защо го удриш тати? А, защо удриш тати? Тати не се удря. Тати не се удря. И въобще не дай да изпадаш такива истерии, защото аз го видях и въобще не те ударя така. Айде успокой се, ако обичаш. Извърши си сълзите. Кое? Одялото си искаш. Къде е одялото? Е в хола. Отиди си го вземи от хола. Андрея. Тебе да не ти се спи. Ръката пред устата. Сега що плачеш? Ами отиди си вземи одялото от хола, Ивана. Там пред телевизора. Ходи си го вземи от хола, където е.